Пиши, момиче. Защо гледаш така? Побързи. Изморих се. Да си починем. Айде, каква почивка? Напротив, трябва да побързаме. Не се отпускай. Да не се отпускам ли? Ти наистина си забавно, момиче. Не мога да продължа. Писна ми тук. Писна ми. Не съм свикнал да стоя дълго на едно място. Дотегна ми. Знам какво може да направим за теб. Къде тръгна? Вземи си лаптопа и ела с мен. Айде. Да, Денис. Какво правиш, скъпи? Прибрах се. Какво ще правим до вечера? Ще се видим ли? Не, изморен съм. Трябва да си почина. Добре. Вулкан, мислех да те питам утре, когато те видя, но няма да издържа. Относно момичето, с което си бил след мен, изпитваш ли чувства към нея? Това е много важно за мен. Денис, не е каквото си мислиш. Как така? Това с приятелката беше игра, за да оправдаем Бурак пред Чаала. Той измисли всичко. Наложи се аз да бъда инструмент в тази игра. Не е завярване. Изненадаме. Но също времено се радвам, че е било така. Тоест, аз ти бях верен, както и ти на мен. Но нека Чаала не разбира това, което споделих. Може да скъса с Бурак. Разбира се, не се тревожи. Чао, скъпа. Ето, тук ще работим. Предполагам, няма да ти е скучно. Добре се сети. Браво на теб. Благодаря. Започвам да те харесвам. Хайде на работа. Защо гледаш така? Няма причина. Хайде, диктувай ми имената, а аз ще ги пиша. Хайде. Добре. Филис. Къде се затри това момче? Работи, Нихат. И Тургут каза същото, но никак не ми се вярва. Ако искаш, ще му се обадя. Не е, скъпа, не ти. Аз ще му се обадя. Остави телефона, после ще го гледаш. Да продължаваме. Добре, че не си ми шеф. Бурак, хайде. Добре, пиши, момиче. Пиша. Телефона. Да, татко. Къде си, синко? В клуба съм, работя. В клуба?
По това време работиш. На вас не може да ви се угоди. Синко, ти или не отиваш на работа, или ако отидеш, не се прибираш вкъщи. Няма ли средно положение за теб? Добре, татко, когато си свърша работата, ще дойда, не се тревожете. Добре, хубаво, чакаме те. Виж ти. Работел. Щял да се прибере. Работи, нали? А уж не можеше. Да, работи, но ще е само днес. Ще видиш, че утре със сигурност няма да отиде на работа. Готов съм да се обзаложим на каквото поискаш. На каквото поискам. Точно така. Добре, Михат, разбрахме се. Мама сигурно се притеснява. Предупредих я, че ще закъснее, но... Почти приключихме. Между другото, не знам какво щях да правя, ако не беше ти. Много благодаря. Моля. Но това беше за последно. Добре. Бих предложил да те закарам до вас, но... Да, малко е странно. Ще сляза някъде близо до вас. Добре. Хайде. Вече разбра какво се прави, няма да ме викаш. Няма да се повтори. Добре, радвам се. Защото не мисля, че ще работя. Няма да издържа на това темпо всеки ден. Сякаш си носил камъни. Колко си разглезен. От какво толкова се измори? Татко говори и сякаш всичко е много лесно. Синко работи и поеми отговорност, това, онова. Когато му дойде времето, ще работя. Нужно ли е от сега да се стягам толкова? А откъде знаеш, че ще дойде това време? За теб животът е толкова лесен, но изведнъж може да загубиш всичко, което имаш. И тогава не е лесно. Преди да почине татко, имах спокоен живот. Нямаше нужда да работя. Но изведнъж всичко се преобърна. Трябваше да бъда силна и да поема отговорност за живота си. Защото вече нямах баща, който да мисли и да работи за мен. С мама се справяхме с всичко и все още не сме стъпили здраво на краката си. Съжалявам. Вероятно е трудно. Баща ти се грижи за теб. За да не паднеш, когато останеш сам. За да можеш да стоиш на краката си. Ти си късметлия. Имаш всичко. Просто се налага да поработиш, за да го задържиш. Като те слушам, осъзнавам, че и баща ми е прав. Поне малко опознах семейството ти. Добри и симпатични хора са. Наистина си щастливец. Благодаря ти. Добри са. Според мен трябва да ги цениш. Ще сляза някъде тук и ще вървя пеша. Добре. Отново благодаря. Ти влез първа. Аз ще дойда след теб. Късно е, всичко се случва. Къде се забави това момиче? Боже, моля те, пази я. Страшни я с добри хора. Прибрах се. Асла, някой ден ще получа удар. Защо говориш така? Не се тревожи толкова. Нали те предупредих, че ще закъснее? Така е, да ще предупредиме. Но знаеш, че след като се стъмни, започвам да се страхувам. Мамо, успокой се.
Добре, нищо няма да кажеш. Ще ме разбереш, когато станеш майка. Асла, имам изненада за теб. Изненада ли? Да, ела. Виж. Мамо. Никак не ми се рисуваше, знаеш, нали? Знам. Миличката ми. Асла, така по-лесно ще ти хареса тук и ще свикнеш. Навсякъде, където си ти, е моят дом, мила мамо. Да, ще. Много ме зарадва. Гладна ли си? Да ти приготвя ли и нещо? Не, мамо, не съм гладна. Ще си легна да си почина. Добре. Дай това. Как мина денят ти? Много добре. Излизам от магазина с пълни ръце. Направо едва виждам пред себе си и заставам лице в лице с госпожа Нариман. Да знаеш само каква случайност след толкова години. Здравейте. Миличък, синко, добре дошъл. Добре заварил, мамо. Добре дошъл, сине. Как беше работата? Много добре. Добре. Както и да е, днес ще си легна рано. Утре работа ме чака. Трябва да ставам рано. Как така? Утре ще ходиш ли на работа? Сериозно? Да, защо се очудваш? Ти си прав. Вече е крайно време да поема отговорност. Не се знае какво може да ни сполети в живота. Трябва да сме готови за всичко, за да устоим... Както и да е, лека нощ. Това бурак ли? Още съм в шок. İzini kaybettiğim duygulara bir gülüşle kavuşmakmış aşk. Sana anlatılan her masala bile bile aldanmakmış aşk. Ansızın umutsuzluk yelken açıp uzaklaşınca ufuktan anlıyorsun bak. Sonbaharda yapraklar sararırken sende yeşiller bürünür aşk. İstersen yak, savur, dağıt beni yarala. Al bütün varım yoğum senindir. Ben yazdım seni diğer yarıma. İstersen yık, acıt, kanat beni parçala. Ölsem de kıyam senin elindi. Sen dokun ziyan olmaz bana. İzini kaybettiğim duygulara bir gülüşle kavuşmakmış aşk. Sana anlatılan her masala bile bile aldanmakmış aşk. Ansızın umutsuzluk yelken açıp uzaklaşınca ufuktan anlıyorsun bak. Sonbaharda yapraklar sararırken sende yeşiller bürünür aşk. Dalgalanır durur sular gibi. Hasretin çarpar yüreğime. Saçlarını savurur rüzgar gibi. Ay gibi parlar geceme. İstersen yık, acıt, kanat beni parçala. Ölsem
Селда, все още съм в шок заради Бурак. Нали ти казах, че синът ми ще се справи? Преди малко се почувствах ужасно горд. Казах си, ето това е моят син. Наистина ли? Да, Много се радвам, Нихат. но моля те, не му го казвай, ще се разглези. Но защо? Ще се зарадва. Нихат, защо не споделяш чувствата си с него? Обичта си към него. И това, че те кара да се гордееш. Всъщност много си права, но съм възпитан по различен начин. Не зависи от мен. Любов моя. Хайде. И аз съм изморен. Спи ми се. Да си лягаме? Добре, скъпи. Хайде. И ти ли огладня? Да, но ще дойда по-късно. Направи по един сандвич. Аз да направя? Разбира се. Заповядваш в работата, вкъщи, хубаво. Чакай, аз ще направя. Но ми е първи опит. Ако не успея, няма да се подиграваш. Добре, давай. Ти извади чиниите. Добре. Дано никой не види. Не се тревожи. Гледам към вратата. Веднага ще те скрия. В криенето нямаш равен. Сандвичите са готови. Чаят също. Чудесен екип сме. В работата и вкъщи. Нали? Така е. Много ме очуди. Защо? Сандвичът е ужасно вкусен. Благодаря. Ще се прибирам преди да са ме хванали. Асло. Her şeyin ötesinde kaldım, kala kaldım. Şaştım, yanaştım. Güzel Какво искаш пак? değil, isimsiz gözlerine inandım. Hiç pişman olmayıp asla peşini bırakmadım. Kadın her zaman bu kadar derin, her zaman bu kadar benim, daima küçücük bir kız gibi.
Може би много те харесвам. Не може ли? Biraz dokun sakin ve usulca. İzin ver senin için yazılmış olmama. Gülümse yeter bana. Aslı. Господин Бурак. Аз огладнях. Какво да ви приготвя? Благодаря, хапнах нещо. Так му се връщах в стаята си. Лека нощ. Лека нощ. Мамо, аз станах да пия вода. Господин Бурак беше гладен. Не може, Асла. Не биваше да влизаш в кухнята с господин Бурак. Старай се да не оставате насаме. Можеше да дойде госпожа Селда. Права си, мамо. Не помислих. Моля те, не искам да ни отумват. Обещах на хората, че няма да има никакви проблеми. Чули? Моля те. Добре. Обещавам. Ще внимавам повече. Добре. Стана късно, да си лягаме. Не, невъзможно. Дали е възможно? И така да е, какво? Той нищо не разбира от такива чувства. Виж какво ми говоря, си има приятелка. Първо, не е верен. Подиграва се с мен. Намери си играчка. Асла, още ли не си заспала? Утре ще ставаш рано. Добре, мамо, лягам си. Хайде, дъще. Момче, какви ги вършиш? Добре направих. Ами, мама, ако чуе какво преживях с Бурак и не я лъжа. Ох, час по-скоро трябва да се изнесем от тук. Асла, какво стана? Нищо, мамо. Ще отида рано на работа. Няма ли да закусиш? Не, там ще хапна. Асла, да не се обиди вчера от думите, които казах. Затова ли тръгваш толкова рано? Не, мамо, не съм се обидила. Напротив. Не съм, мамо. Ти беше права. От сега нататък ще внимавам повече, не се тревожи. Умната ми дъщеричка, в теб не се съмнявам, Асла. Не съм ти го казала, за да не те напрягам, но госпожа Селда е много чувствителна на тази тема. На коя тема? Относно сина си ли? Да. И какво мисли, че ще правим със сина й? Не, че ще стане нещо, но знам ли? Добре, разбрах. Мамо, до сега никой не ни е удумвал. И сега няма да се случи, не се тревожи. Добре, скъпа. Хайде. Приятна работа. Благодаря. И да хапнеш нещо. Добре.
Ало, Гунджа? Да, станах рано. Да отидем ли заедно в клуба? Ще си поговорим. Да, случи се нещо. Добре, излизам от къщи. До скоро. Дали се е събудила? Асла? Изпей всичко. С Бурак ли е свързано или с вулкан? С Бурак. Какво стана? Станало е, след като си тръгнах. Не биваше да си ходя. Всичко изпуснах. Ще ме слушаш ли? Добре, но разказвай бързо. Добре. След като ти си тръгна, той ме извика в офиса си. Пак поиска помощ. Отказах му. През това време изпуснах буса и останах в клуба. Наложи се да му помогна. Била си принудена? Да, Гунджа, нали ти казах, че изпуснах буса? Пък и знаеш колко е настоятелен. Както и да е. Цяла вечер работихме заедно. Цяла вечер? В спортния клуб? Само двамата? Да, Гунджа, само двамата. Да не би пак? Със сигурност, да. 100%. Какво пак, Гунджа? Целуна ли те пак? Не ме е целунал. Асла, сигурна ли си? Сигурна съм, нали ти разказвам всичко? Добре, хубаво. Повярвах ти. Какво се случи после? После се прибрахме. Знаеш, живеем в една къща. Това е бомбата на годината. Както и да е. През нощта огладнях. И той огладнял. Наистина ли? Виж ти каква работа. И двамата огладнявате в един и същи миг. Разбирам, не сте отишли в кухнята, за да се видите, така че... Не, Гунджа. Работихме до късно. Нормално е да огладнеем. Добре, а после? После той ми приготви сандвич. Бурак ти приготви сандвич. Със собствените си ръце. Скъпа, това момче те харесва. И той това каза. Какво каза? Че ме харесва. Чудя се, аз... Как ги знам тези неща? Да, Гунджа, как ги знаеш и аз не разбирам. Как ти го каза? Не знам, просто го каза. Един момент. Направо можеш да убиеш човек. Като те питам как, имам предвид. Дали хвана ръката ти, дали се взря в очите ти. Например, усети ли да бие сърцето му? Шепнейки ли го каза, или съвсем ясно и на висок глас? Не знам, Гунджа, каза го. Добре, Асла, а ти? Ти какво му отвърна? Какво да му отвърна? Бях в шок, застинах. А после дойде майка ми. Леле, Емел, тъкмо на време, поздравявам я. И какво каза? Какво да каже? Стана и неприятно. Да, лошо е, че са ви хванали. Не, Гунджа, според мен стана добре. Как така? И защо? Идването на мама ме отрезви. Скъпа, какво търся аз посред нощ в кухнята с сина на собственика на дома? Тоест, ако не мама, а друг беше дошъл, например госпожа Салда или господин Нихат, какво щях да им кажа? Остави мен. Мама какво щеше да обясни? Не разбирам как можах да действам толкова безотговорно, без да се замисля. Асла, да ти кажа ли как може да си толкова безотговорна? Ти също харесваш Бурак. Какво говориш? Стига глупости, никого не харесвам. Няма такова нещо, не е вярно. Разбира се, никого не харесваш, особено Бурак. Нали тъкмо това казах? Защо не ми вярваш? Аз никого не харесвам. Хубаво, не го харесваш.
Но той теб да. Гунджа, нищо вече няма да ти разказвам. Хайде, ще закъснем за работа. Този цвят не става. Ще се шегува с мен, че се опитвам да привлека внимание. Не го е прочела. Дали пък не спи още? Асла, още не мога да повярвам. Наследникът на холдинга харесва теб. Голямо чудо. Гунджа, не преувеличавай. А плюс това не ме харесва. Търси си забавление, за да му минава времето. Сякаш гаджето не му стига. Според мен не е влюбен в нея. Не е ли? И как разбра? Аз разбирам. Наистина, как? От погледите им. Влюбеният мъж е различен. Зира се дълбоко в очите на любимата. Така я гледа, че остава в плен на мига. Не желая да мръдне оттам. Иска да стои така до безкрай. Не го интересува дори светът да изгори. Сякаш двамата са единствени в цялата вселена. Има ли такова привличане между Бурак и онова момиче? Според мен няма. Ей! Не теб говоря. Какво ли разбира Бурак от любов? Не бъди толкова сигурна. Не бих се очудила, ако е влюбен в теб. Толкова време прекарахте заедно, ако ме питаш, даже закъсня. Приключи с Вулкан, започна с Бурак. До кога ще ми внушаваш разни неща? Добре, млъквам. Край. Какво стана? Момчето ти не е станало. Нихат, още е рано, след малко ще стане. Вчера работи с ентусиазъм, за да не го нахокат, но днес едва ли. Никак не мисля като теб. Ще видиш. Ще стане и ще отиде на работа. Да, разбира се. По обяд ще стане, след това ще се отбие в клуба, ще помаха на служителите, ще ги поздрави, ако му се прииска, ще потренира, ако не, няма. И толкова. Това ще е за днес. Това са предразсъдъци. Предразсъдъци? Скъпа. Това е, когато си създаваш представа за непознат човек. Но аз идеално познавам сина си. Тогава не се нарича предразсъдък, а анализ. Дано те накара да се засрамиш. Повече нищо няма да кажа. Готов съм да бъда засрамен. Например, засрами ме веднъж. Би било чудесно. Добро утро. Скъпи! Добро утро. Добро утро, синко. Ела, седни и закуси. Само за малко и тръгвам. Работата няма да ме чака. Добро утро. Да отидем ли заедно на работа? Бурак ми е пратил съобщение. И какво пише? Пита дали да отидем заедно на работа. А аз ти внушавам, така ли? Вселената няма пръст в тази работа. Момчето те харесва. Извинете. Аз ще отида.
Както и да е, сега си тук. Много съм щастлив. Може би много те харесвам. Не може ли? Добро утро. Добро утро. Госпожо Емел, това бюрек ли е? Какво правиш? Знаеш, че сме на диета. Лек бюрек с малко мазнина. Може ли бюрек да е с малко мазнина? Няма да издържа, виж как ме гледа. Моли ме да го изям. Моли ме. Не се тревожете, наистина е лек. Реших да разнообразя тази сутрин. Може ли още едно парче за мен? Нихат. Благодаря. Много е вкусен, точно както го обичам, с хрупкави кори. Браво! Да ви е сладко. До сега сме имали много готвачи, но като вас не сме имали. И аз мисля така. Благодаря. Браво, наистина е страшно вкусно. Добър апетит. Дъщеря ви наследила ли е този талант от вас? Асла има талант, но най-вече е известна с тортите си. Обичам торта, нека да ни направи някой ден. Между другото, не виждам дъщеря ви. Не излиза ли от стаята си? Ти ли си заръчала така? Не, бива ли такова нещо? Господин Асла работи и за това. Работи ли? Къде? Къде беше? Тя ми каза, но аз забравих. Било уважавано място. Тя работи в кафенето. Чудесно, успех. Да ви е сладко. Благодаря. Момичето скоро се върна от друг град, но веднага си е намерила работа. Браво, работливо девойче. Да, какво да правят? Майка и дъщеря се опитват да преживяват в тези условия. Така е. Скъпа, ти им помагай. Питай ги дали имат нужда от нещо. Трябва да им подадем ръка. Не се тревожи, скъпи. Добър апетит. Ти нищо не хапна? Защо ли на мен никога не казваш това? Скъпи, не съм ти се бъркала преди да разберем за холестерола ти. Този бюрек ти стига. Прочела е съобщението, защо не отговаря? Добро утро. Добро утро, желаете ли нещо? Може ли чаша вода? Веднага. Благодаря. Добро утро, господин Бурак. Добро утро. Емел, не видях Асла, рано ли излезе? Да, рано тръгна. Лека работа. Виж ти, нима сам дойде да си вземе вода. Така да бъде. Ще се видим в работата. Татко,
Добро утро. Добро утро, синко. Вулкан, вчера не можахме да говорим. Всичко е готово за партито, нали? Да, готово е. Да, много ще хареса изненадата ни. Със сигурност не очаква такова нещо. Ще й се отрази много добре. Знаеш, тя става доста емоционална на рождените си дни. Добре го знам. Макар да не го споделя. На всеки рожден ден чака дали ще получи новина от мама. Затова преди деня толкова се вълнува. Макар да знае, че в края на деня ще е разочарована, все пак чака. Казват, че с годините преживяната болка се забравя, но в случая изобщо не е така. С годините ядът ми към майка ми още повече расте. Не заради мен, а за това, че сестра ми понесе толкова мък. Тя не е искала да стане така, но си имаше причини. Не дай, татко. Вече не съм дете, всичко разбирам. Както и да е, ще тръгвам. Добре, синко. Към клуба ли? Да. Хубаво. Вулкан, още не съм решил какво да купя на еда. Аз също. Добре, ако се сетиш за нещо, кажи. Добре, Ще отида да събудя рожденичката. разбрахме се. До скоро. До скоро. Шукран, ще видиш ли дали Бурак е готов? Той излезе, госпожо. Излезе ли? Да, господине. Толкова ли му се ходи на работа? Браво. Бурак да не привлече и Тургут на своя страна. Какво е това черногледство, Нихат? Ако не познавах господин Тургут, щях да си помисля, че това е възможно. Права си, не е възможно. Но аз знам защо се държиш така. Защо? Защото губиш облога ни, осъзнаваш го и сега ти е много трудно да го приемеш. Облог ли? Какъв облог? Не дей така, Нихат. Добре, добре, спокойно. Да, може ли да вляза? Да, татко. Исках аз да събудя рожденичката. Честит рожден ден, миличка. Радвам се, че ти има и че си моя дъщеря. Благодаря, татънце. Радвам се, че си ми татко. Разкажи ми каква бях, като се родих. Беше прекрасна. Няма да забравя, когато те видях за първи път. Тогава веднага почувствах отговорността от това да бъда баща на момиче. Налагаше се да съм по-внимателен, защото вече имах една нежна, чувствителна дъщеричка, която спеше в розови завивки. Дори се боях да те гушна, за да не ти направя нещо. Татко, колко си мил. Добре, мама? Зарадва ли се? Тоест, хареса ли ме? Как не, разбира се. Да беше видяла батко си, колко беше горд, макар и още толкова малък. Вие двамата ме правите толкова щастлива. Нищо не ми е липсвало. И особено ти. Благодаря ти, че ни беше и баща и майка. За толкова години не ни доведе втора майка. Добро утро, мамо. Добро утро, скъпа. Отиваш ли някъде? Стига съм мързалувала. Време е да работя. Имам няколко срещи с фирми. Ти какво ще правиш? Не знам. Ще постоя при Бурак, а после ще се приготвя за до вечер. Добре. Ще се чуем. Да, до скоро. Приятен ден. Туче, събуди ли се? Отдавна навън съм. Кога ще ходиш в салона? И там ще се отбия, не се тревожи.
Добре, каквото и да решиш, задължително трябва да се добереш до снимките. Добре, А после ми се обади. не се тревожи. Нямам търпение да видя физиономията на Денис, когато снимките излязат. Продължава ли откъдето спрели? Ще видим. Здравейте. Справили сте се по-добре, отколкото очаквах. Поздравления. Кажете го на баща ми. Не се съмнявайте в това. Но другия път не прибягвайте до помощ. Помощ ли? Каква помощ? Господин Бурак, клубът ни се следи с камери денонощно. Добре е, че ми го казвате. Но това ще си остане между нас, нали? Може да остане, ако свършите следващата си задача със същата прецизност. Нова задача ли? Този месец организираме турнир между членовете ни. От вас искам да създадете концепция и да направите презентация за нея. Това са презентациите, които сме подготвили миналата година. Вероятно ще са ви от полза. Да, разбира се. Разбрахме се. До уикенда ще очаквам презентацията ви. Лека работа. Благодаря. Какво ли разбирам от презентации? Няма да се справя. Без засла и имената нямаше да въведа. А тя къде ли е? Още не се е обаждала. Дали не бяга от мен? Сигурно се е засрамила от нещата, които й казах вчера. Колко си настоятелен, Бурак. Здравей. Как си, Асла? Добре съм, а ти? И аз. Дойдох да поспортувам и реших да те видя. Как върви? Свикваш ли? Добре. Радвам се. До вечера ще дойдеш ли на партито на Еда? Тази вечер, за съжаление, изглежда няма да успея. Защо? Случило ли се е нещо? Не, но си тръгвам късно от работа, няма да мога да се приготвя. Права си, не се сетих. Но ако си тръгнеш по-рано, всичко ще се нареди. Може да попитам от твое име. Наистина няма нужда. Не искам проблем от първия ден. Не се тревожи, права си. Няма как да успееш, ако си тръгнеш до вечера. Еда много ще се радва да те види. Добре. Между другото, разбрах, че живеете у Бурак. Страшно се учудих. А питаш ли мен? Майка ми започнала работа, докато съм била в Бодрум. Оказа се, че е при семейството на Бурак. Продадоха дома ни неочаквано, за това... Домът ви ли продадоха? За това сте у Бурак? Да. Оказахме се на улицата и мама намерила това спасение. Госпожа Салда позволила да се преместим там. В началото мен ме нямаше, бях в Бодрум. Като ме видя, се наложи да приеме и мен. Не се тревожи. Те са добри хора. Но аз те разбирам. Било е трудно да оставиш дома си. Наистина много трудно. Асла... Ти си силно момиче. На мен не отговаря, но за другите не е заета. До скоро. Чао. Асла? Защо ми затваряш телефона? Колко пъти се обадих, сутринта ти писах. Имам много работа. Кажи, какво искаш? Видях колко си заета. Както и да е. Трябва да подготвя презентация. Имам нужда от помощта ти. Заета съм тук, съжалявам. Какво става? Какво е това отношение? Нищо. Нали казах, заета съм. Сигурно се държиш така заради нещата, които ти казах вчера. Или се засрами, или се възгордя. Кое от двете?
Наистина трябва да се връщам на работа. Извинявай. Братовчеде, как си? Добре. Какво става? Между вас с Лъда няма проблем? Не, няма проблем. Днес отново щеше да ми помогне. Това обсъждахме. Отстрани на ми се стори тя да иска това. Остави момичето. Работата й е тук в кафенето, а не да ти е асистентка. Защо толкова те вълнува това? Не разбирам. Няма нищо неясно. Обсъждали сме го и преди. Обещах на Асла, че ще е спокойна тук. А ти знаеш колко държа на обещанията си. Как да не знам? Но преувеличаваш. Нищо не се е случило. Както и да е, на тренировка ли дойде? Ще поиграя тенис. Добре, аз се връщам на работа. До вечера ще си дойда рано. Искам да те видя преди да тръгнеш за парти. Добре, татенце. Хайде, чао. До скоро. Ало, Джинсо, къде си? Пътуваш към нас? Добре. Момент, май татко се връща. Госпожица Еда, Аз съм? цветята са за вас. За мен ли? От кого? Няма информация от кого са. Няма бележка? Както ви казах, няма информация. Благодаря. Моля. Трябва да видиш какви цветя получих. Прекрасни са. Не е ясно кой ги е изпратил. Направо съм в шок. Скъпа, от наследниците на холдингато идва единия, то пък другия. Какво става? Не питай, Гунджа. И аз вече се обърках. Какво говорихте с Вулкан? Щях да пукна от любопитство. Но чакай, първо ми кажи и за Бурак. Той май се насупи, докато ти разговаряше с Вулкан. Не, ядосал се, че не отговарям на обажданията му. Възможно е. Какво искаше? Искаше да му помогна за някаква презентация. Казах ти, играй си с мен, защото има работа. Май си доста наивна. Под претекст, че му помагаш, иска да прекара време с теб. Времето ми е ценно, Гунджа. Виждаш, че си имам работа. Хубаво, добре. Какво каза Вулкан? Първо говорихме за рождения ден на Еда. Казах му, че си тръгвам късно и едва ли ще успея, но без ефект. Щял да помоли да ме пуснат рано от работа, за да отида на партито. Леле, ще помоли, значи. Не ти остана извинение. Не, за съжаление ще отида. Разбира се. Ти вече приключи с Вулкан в мислите си, докажи си го. Разгърни нова страница, накунти се, отиди на партито и се забавлявай. Това е. Лесно е да се каже. И да се направи също. Гунджа, нямам дори една рокля. Кой знае какво ще е партито, хората ще са нагласени, ще се изложа. Бурак също ще е там. Сега разбрах какво си мислиш. Защо се притесняваш за тези неща? Все някак ще се намери разрешение. Нали видя приятелката на Бурак? И ти да имаш толкова пари, ще си много по-красива от нея. Какво общо има приятелката на Бурак? Нищо, просто ми си сплъзна от устата. Ако знаех, че така ревнуваш, нямаше да го кажа. Само ти не ми се беше подигравала. Давай. Добре, да не се сърди. Какво да направя? Так му искам да приключа с въпроса и хоп, изкача нещо ново. Както и да е, остави това. Кажи колко пари имаш. Не си изхарчила последната си заплата, нали? Не, пази си я. Аз моята също. Тогава събираме твоите пари с моите и ти купуваме прекрасна рокля. Не говори глупости. Не може да си изхарчим парите за една рокля. Всъщност не бих казала точно да ги изхарчим. Ще направим така. Ще върнем роклята, след като я ползваш, и ще си вземем парите. Ще върнем обличена рокля? Не мога да направя такова нещо. О, Фъсла, тази твоя честно ще ме убие. Добре, тогава ще наемем. Как? Така, има специални магазини. Наемаш роклята за една вечер, дори обувки и чанта. Наистина ли?
Да, ще ти дам адреса на магазина. Ще излезеш рано и ще си избереш нещо хубаво. Не мога сама да си избера рокля. Тогава се снимай с роклите и ми изпрати снимките. Заедно ще изберем най-подходящия тоалет. Добра идея. Какво ще правим с подарък? Не може да отида с празни ръце. Имаме и този проблем. Какво може да се купи на момиче, което си има всичко? Права си. Тогава нека се съсредоточим върху емоционален подарък. Например, ти нали рисуваш? Със сигурност имаш готова картина. Няма ли да е чудесно да я подариш на Еда? Да, скоро дори я сложих в рамка. Идеално! Виж колко много ти помага твоята приятелка, нали? Скъпа приятелка, ти направи всичко, благодаря ти. Скъпа, здравей. Удобно ли е? Здравей, скъпи, удобно е. Ще се срещна с клиент. В момента пътувам. Така ли? С кого ще се виждаш? С клиент от Измир, казва се господин Ерхан. Колко ще продължи срещата ти? Най-много 1 час. Защо питаш? Знаеш, днес е рождения ден на Еда и още нищо не съм и взел. Трудно е да се избере подарък, когато децата пораснат. Реших, че може да ми помогнеш. С удоволствие, скъпи. Може да й купим красиво колие. Наистина. Добре се сети. Щом приключиш, ще ти се обади и веднага ще се срещнем. Добре, скъпа, ще чакам. Здравейте, господин Джем. Позволил съм на Сла след обяд да излезе, да знаете. Надявам се да няма проблем. Добре, благодаря. Говорих с господин Джем. Може да си тръгнеш след обяд. Благодаря. Да започваме ли? Хайде! Хареса ли ви, госпожице Туче? Да, трябва ми грим. Разбира се. Искам онази гримерка. Сънгюл, заповядайте, госпожицата желая грим. Веднага? Изчистен грим в пастелни тонове. Разбира се. Приличате ми на актриса, но не мога да се сетя на коя. Така ли? Работили ли сте с много актьори? О, да, почти с всичките. Колко хубаво. И аз познавам повечето. Журналистка съм. Така ли? Да, отразявам живота на известните. Мен питат за последните клюки. Кой знае колко клюки си чувала ти? Ами да, така си е. Много хора забогатяха от мен. Забогатяха ли? Разбира се, ние купуваме новини. Така ли? Добре ли плащате? Например, колко? За всяка звезда цената е различна. Разполагаш ли с клюки, които знаеш само ти и никой друг? Например, за актрисата Денис Сезер. Как не? Изживяха голяма любов с партньора и от сериала Корай. Наистина ли? А можеш ли да го докажеш с снимки, например? Ще намерим. Ще се побъркам. От кого може да е мечето и букетът? Аз също. Ще умра от любопитство. Да не го е изпратил Бъръш. Възможно ли е? Според мен е той. Така ли мислиш? Да е той. Тази вечер е много важна за мен. Както за мен, така и за Сла и Батко. Защо е важно за тях? Ами, възможно е да се сдобрят днес. Ще направя каквото мога, за да ги събера отново. А Сла трябва да е много красива и отново да завладее сърцето на Батко. Но Асла и без това е красива. Така е, но трябва да е още по-хубава,
по-въздействаща. Като принцеса, разбираш ли? Трябва да я приготвя. Добре, но как ще го направиш? Нима ще й предложиш да я разкрасиш? Не, няма да й го кажа, но мисля, че се сещам как да го направя. Ало, Аслък, как си? Добре съм. Да, ти как си? И аз съм добре. Бих искала да те помоля за нещо. Ще се радвам, ако не ми откажеш. Разбира се, кажи. Може ли да се срещнем след обед, ако нямаш работа? Джунсу не може да дойде с мен на фризьор. Ще ми е трудно сама да реша с каква прическа и какъв грим да бъда. Ще ми трябва помощ. Няма да ми откажеш, нали? Добре, но сега съм заета. Нека ти се обадя по-късно. Добре, става, ще се чуем, целувки. Ще я направя най-красивото момиче на света. След себе си, разбира се. Страхотно си. Аз не може ли да отида с теб на фризьор? Тази част я забравих, извинявай. Както и да е, поне е за добро дело. Да, надявам се. Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var. Bak göründüğü kadar vahim değil durumlar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın. O da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın. Nasıl istersen. Boş ver. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın. Днес времето не минава. Ужасно ми доскуча. Ако ми беше помогнала, отдавна да съм приключил. Както и да е, вече нямам нужда от нея. Ало? Скъпи, какво правиш? Добре съм, в клуба съм. Кога ще се видим? Нека да измислим нещо днес. Скучно ми е. И на мен чаала, но за съжаление работя. Бурак, ти сериозно ли започна да работиш? Да, чаала. Знаеш, че баща ми настоя. Заради мен и майка е в трудно положение. Аз идвам в Истанбул, за да се срещаме по-често, а ти започваш работа. Какво мога да направя? Добре, и ти си прав. Но реагирам така, защото много ми липсваш. Всъщност, може да се видим, но трябва да приключа с работата. Ако дойдеш да ми помогнеш, ще сме готови за кратко време. Как така? И аз ли да работя? Приготвям презентация. Ще ми дадеш идея и заедно ще я направим. Какво ще кажеш? Скъпи, много бих искала, но аз не разбирам от такива неща. Както и да е, ти си работи, после ще се видим. До вечера е партито на еда, трябва да се приготвя за него. Добре, тогава ще се видим до вечера. Добре, до скоро.
Виж го ти какво иска от мен този бурак. Дори приятелката ми не желая да ми помогне. Според мен и тя ме харесва. Ало? Готово? Взех снимките. Взе ги. Страхотна си, Тулче. Изпрати ми ги веднага. Да видим какво ще каже Вулкан, когато ги види. Какво ли да направя? Дали да не ги запазя за партито? Какво ще види физиономията на Денис? Или пък изобщо да не дойде на партито?